на всички. За мен това беше една уникална победа. Сигурно повече надали ще се случи, но се надявам да се случи. И благодаря много на Георги Чочев и на всички за победата, защото нямаше да се случи това без тях. Благодаря. Малко изстрадана победа за теб, имаше доста инфарктни моменти. Не ми говорете направо, че... Ами, странно беше, да, защото изпуснах 8 мачбола, което е супер много. Но се радвам, че го взех мача. Преди това успя да вземаш мача. Да. Това означава ли, че си израснал психически вече? Да, за мен това е супер, че успях да се преборя в този мач. Място победихме отбора на Украйна, който според мен е в топ 4 на Европа в момента. Изключително силна работа на нашия отбор, тимова работа. Благодаря много изключително на момичетата, изключително много благодаря на господин Рогачев за предоставителни условия. Изключително много благодаря на Българската федерация по тенис, без които ние не можем да проведем този турнир. Просто всичко е прекрасно за нас в този ден. Имаше инфарктни моменти, върху какво трябва да работят все още момичетата? Те трябва да работят ежедневно. Тениса не свършва с този ден, нито започва. Ние няма да открием топлата вода, трябва да работят изключително здраво. Но все пак аз съм много щастлив, защото това първо място за мен е изключителна изненада. Така че продължаваме да работим здраво, ръка за ръка, всички заедно, защото тенис е индивидуален спорт, но ако нямаш отбор с който да работиш, ти си погубен. Съм от играта си. Много благодаря за подкрепата на всички, най-вече на моя отбор, на треньора Георги Чочев, на Мария и на Елизара и на всички, които бяха дошли да гледат. Много съм радостна, че всички се раздадаха на Макс и направихме това да вземем купата. От тук насетне отивате в Чехия. Там какво очаквате? Еми, всички ще играем както можем и ще опитаме да направим най-доброто и пък каквото стане. Зелен красавец.